Vešina. Opa, mrdna. A, se brim. Vortex na po ili je poslije vojskaš? Vortex mi. Da, i Bark sa te i sa što. Bark, on što ti kaže, защото ću го направи спанк. Не тестувам сега. Дай барка. Какво ми удря? Енфорсът на ново имаш агро. Да. Спелнах сайтъл, си не ли спел. Спелнах се. Некато жени, номер е худал ни... Демиджът да форсличам. И като мога да си препотна това. Фак. Ето ми те гейт, виеш ли? Не съм не мога да нацеля. Колко е хубаво. Значи, тук е next level place. Като гейтнах и си хвърлих шилда върху Thing from Beyond, който ме гонеше, за да може да е да баунсне към Боба и към Кото. Ще кажа? Да, то така си го планира, да, да, да. Литерли таргет на Thing from Beyond, защото видях, че Боба ми е от френчес. The min max is real. Но ме кефи като се чуя са да си бие ли лучата тука или не и той ми прокне инетибъл. Питър, бластвам сега скъла, нали? Да. И ще хвокна куча да не е такъв голям, че не мога да си го после... Не, големия да е, просто ще го откъм. Парк. Протектор. Ах, те ме разгледат на майната си. Страхувам се на съм от тях, сори. Аз имам по 30% на всеки. На експозивите служи. Да. Fuck my life. Protected. Чакам момента за мана. Дъпс? Да, бо. Три, две, едно, гол. Protect.
Вот перед богом. Маленько туда же, смотри. Right перед богом. Единственное, че трябва да се мести по-чина, че май е окей. Да, просто трябва гледаме, че може би ще се отбъгне. 5, 4, 3, 2, 1. Уф! Кига, Ух, тут само се промени. Да премести ли бот? Не мога. Four. Five, four, three, two, one. Four. Е, потом тут рядом не пуска. Five. А. Майс стабилизира. Крайно време беше. Ето тук съм страшен. Барк, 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 барк. 5, 4, 3, 2, 1. Да, затова се измести. А, пунах! Остете му, бра. Дали не мога да закам, много проблем. Мицов мютнат си, да леш. А, зам, зам, да. А, да. Ти имам да пулвам. Бъдо гледаш си синьо. Чакай, че съм ви дърва поведнъж. Барк. Сейбл. Лайна. Вортекс. Да, я прямо доста ми спи. Там ще е лунеч, да. Излизаме трапове. Исках да го запазя лово за следващия плава. Няма да имам хилстон хилд пот на пол, тук е малко по-скетчи. Отруе по-скетчи. Господи, ти пусна. Стракни го само. Скъл и хикс. Пулвам сега. Какво да ще метваш? Или чакам, не. Сега. Трябваше да прекъснах сега. Защото трябва да кикне и не мога да си направя ротейшн. Ако ми покриваш първия скъл, го правя.
Може ми се втори, че нещо беше стъмало, това беше една повече. Darkness. Protected. Blinder. Sacrifice. Тук имате Vortex. Хелвам Мичел. Не го екстрадете. Какво ме е локна тук, бе? Никой не го кика. А то... то не умря ли? Не. Лисица? А ние сме лъснали групата? 3, 2, 1, гол. Нямахме лъсна на пула. След това не знае. Защото ми се стори, че имах много хейст и май явно е. Дот. Истински смач. Пак дот. Не, не го бъди. Не, не мога да това. Мисо, бяги. Крипт. Дот. Лето сложи, лето сложи, лето сложи. What the hell? Кой е дигнал? Крит. Може да го взема. Няма да го взема. Ще малко скъп за мене. Ай, бе, умирай, бе. Меч е най-досадния моб в света, човек. Гледай го! Мен ми е много трудно да го бие, бе. Супер, го много... човек, той е ретарден да го местиш и да не влезна в него. Не. Много добре е дизайнът. Ма не, служи го да е на 5 ярда от него, трябва ли да е на 0 той. Тъй като мърдна просто... Като би стърнат, пак е такъв. Хилър. Дайте, че мишката е добър спот. Нямам много дамич. Комбат потна. Диспелвам там. Добре, богатствам тогава. Стън, висок. Protected.
можеш да медитираш. Знаете, че тук сме назад, така че утре играем сега. Пулвам двете групи вдясно. Нямам спид под. В момент не бийте, не бийте, не бийте, нямам нищо за спид. Назад ще ги дърпаш ли там ги бием? Малко по-назад, където е ти, където си ти. Ох, фак, грип в... Не виждам харапони... А, намерим. Аз... А един скрапър ми светна. Взе го, взе. Идва патрула, внимайте. Барк. Вортекс може ли? Може да пресе дойде при мен така. Спид потваме. И ще пробвам ги издърпам. Не ги бий там, там ще пълне пак някой елемент. Да бе, но е трудно, чакай. Дръпни се, дръпни се. Долу, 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 просто. Дръпи, нищо, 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 чил. Просто това. Така, ще има Darkness и... Darkness сега? Този е активен. Да, имаме активен. Барканито също. Пет минути кодам. Блайнът на Джулиан е това, който е. Бъдно на тебе има блендеж, но е. Джулиан на тебе има. Нито Vortex. Мълчат, внимай. Нямам нищо. Бърз. GG, добре. Готов ли си? Чакам мана, чакам мана за ето. Последно. Готов си? 3, 2, 1, go. Трябва кайта му след цикъл. Може ли да ме удра там, Глил? Ще взема сега другите най-вероятно. Марк. На фанга. Имаш такова нещо като... Ми не мога да пусна на Лудвик, защото ако Лудвик спра да парирам и доджвам, той че ме сцепи, защото просто е такъв мобъл дизайнът, че да
70% от атаките се мислят до чути период. На танк бъстъра малко трябва да се признаваме шове. Ще трябва да намеря някакво такова на него като танта, може ли? Като танта той можеш. Какво ще го активира? А то Митсов и не трябва да активира. Желаеш ли 5? Има вече. Бодо реши да преобража нацистите. Там пей? Да, на мене, на мене. Трябва да се падва за тото, ако той е някакво. Жени, 4, 3, 2, 1. Ето го е. Покърната го папа. Четири, три, две, едно. Ух, едвам пристигна. Чакай, ще да по-близо до тебе. Аз вече избих тук, който си си. Няма, какво се бъдка. Четири, три, две, едно. Този бостус? Да, да помня. Но и винаги да го правим. Ние на път имахме 8 умиране на него, така че... Готови сте? 3, 2, 1, гол. Падо по време на лъста ще спиш, нали? Аз имам бур. Джоан, искаш ли спелвординг? Да, ще ми даде... Дай ми. Ще излезна да хилвам вода, че аз нямам денеж. Чардж. Още един чардж имам. Ще бъде в мене, че ги смъртна не. Това ни трябва. И пета ми от тук умрехте. Може всеки килвам. Олма. Бъдеш в Алберта, снимай. Жене на тебе. Тя е прената вишна. Много. Странно е, че по-добре е сега да си извия фанга, докато е шорък на идвото. Защото босса не ме меле атаква. Чардж идва. Добре, е в темите. Да, вкараме в това нещо. Ами, че към тебе ти. Отживение пак. Ух, тръгна се. Чай, че тръгна се чеша. Много се сърда ми е мен, сега го казвам. Хилвам вода от кръв. И затова, че най-лесно тръгнах просто напред. Това е кръвшен с вовнимание. Като ти то боза? Не, от другата кула, както винаги прави. Много бържа. Мицата. Протектед. Все пак имам 55-та, които ще за... Какво получавам? Бионди, бе, брат. Втори. Чакайте, Мицо, мина. Трашно, нали? Да.
само ми казвай като си готов, в принцип, защото малко гледам и гадая и... Идва патрул. Да, да, да. Ням. Кудам. Аз ще съм убия, ако трябва. Не, бе! Съм убил. Аз ги ударям и вениш в мисля. Не знае как се са. А, пак някоя нито е битка. А, той и аз съм битка. Бия. Ти че съм убил. Някакъв начин. Релискайте. Не, релискайте, не го поставя. А, не само нито. Трябва да релиз. Желаните ще трябва да им ви спотнеш. Или да скочиш отгоре, да направиш трика за скачването отгоре, няма го друга лак. Дай бързо. Ама сега нямате гейт и нямаш шраут, не знам какво ще правите. 3 секунди до шраут. А, до гейт. Пълнете и умрете, бързо. Резкай мене нито направо. Те само Жулиани трябва. Не ще си мина. Моля се. Умира. Перфект. Ай, мина в Крав Комбат. Чакай. Правим го с чио. Как умрят ти ми? Да кикна по-бълг. Тикът ги пуна и ги навря в мене. Много ми е шит, като трябва да кикна в това. Жулиани ти ще кикнеш. Първи, нали? Две, едно, го. Аз съм първи. А, добре, втори, окей. Сега сте. Аз съм. Мит. Дай ми спеволен. Оф, стъл. Че ме сраме. Не, аз си мога готово да съм бърна. Владо. Някой, не биете по синьо? Не. Бърчеле, аз малко го биех, ама... То има ли значение? Митсов. Има... Добре, премести ги от спот обратно. Аз съм Никс. И Бодо. Е, пастичките на мене. Вода Некс. Аз съм и после Мица. Сега Мица. Снимай с мова. Да, виждам го. Аз съм. Сега е Вода. Мит снекс. Бих си ботя, брат, но ме фърли три пъти. Спиорлинг е след една минута ли ти? Мале там как не помага. Май няма го дочакам. 50 секунди. И аз така познах си куда не... 10 секунди минаха, не мога да ударя един път. Ема при тебе не е да ти... демиджа в търгово куда, нали? Да, бе. Е, сега супер много време пък нямаш. Ах, кой тръгна на там? Имам прекрешо. Ааааа!
Бъбъл Фенк, Бъбъл Фенк. Запада. 30 секунди. Запада. Тук фанга ми беше чудовищно по-лошо от миналия път, въпреки че го... Мисля по-малко ден, въпреки че изиграх доста от половете по-добре, но...